Анджело е върхът! Да изкрънкаш пари е цяло изкуство. Тате, ами ако ти кажа, че си на път да спечелиш една изключителна възможност. Слушам те, приятел. Ограничена серия на кецовете от огнехвъргача Бъни. Само 500 чипта в целия свят. 10 от тях ще доставят в мола. Това си е истинско чудо. И? На много ниската цена от $50, нашето семейство може да притежава тези уникални кецове. Цената само ще се увеличава с времето. Невероятно е! Звучи добре. Чакай, преди 2 седмици мама не ти ли купи кецове? Така ли? Купи ми обикновени кецове. Това е инвестиция. Тогава си намери работа. Това ми каза тате, когато поисках оригиналната шапка на Фиона Динкъл за $300, а беше намалена. Защо не си намери работа? Ку-ку. Тате, знаеш, че бих се радвал да работя, но още съм твърде малък. Така е, но можеш да правиш много неща. Да миеш коли, да чистиш, да гледаш бебета. Да, не звучи забавно. Не е нужно да е забавно. Да работиш винаги е скучно. Възрастните го знаят. Аз ще работя и ще си купя кецовете. Побързай, Анджело. И помни, че има само 10. Възрастните забравят, че трябва да се забавляват непрекъснато, дори на работа. Така че ако трябва да работите, нека е забавно. Нинджа под наем. Благодаря ти, дръж ме в течение. Продали се първия чифт от огнехвъргача Бъни. Остават 9. Може и по-малко. Анджело, татко ти даде ли ти пари? Не. Моля? Изглежда майсторът не е успял. Леле, какво стана? Елена стана. И сега, ако искам кецове, ще трябва да работя. Но какво точно? Не знам. Нещо вълнуващо. Професионален атлет? Рок-звезда? Не, това е лудост. Мислех по-скоро за... Нинджа! Страхотна идея! Не знам, Анджело. За последно са виждали нинджи през 15 век в феодална Япония. Това е защото нинджите винаги се крият. Можеш ли да намериш някой? Ето защо този нинджа ще има собствена реклама. О, да! Ако ти или някой друг е държан за заложник от някой самурай и трябва да бъде спасен... Търсиш ли някой, който да шпионира кучето, котката или маймунката ти? Трябва ли ти защита от кунг-фу костенурки или мутанти мечки? Трябвам ти аз, професионален нинджа под наем. Сега сигурно си казваш, той не прилича много на нинджа. Но това е гениалното на моя бизнес, че изглеждам като нормално дете. Ако носех само черно, щях да изпъквам вместо да се смесвам с тълпата. Свържи се с мен, нинджа под наем. Специалност – опасни мисии под прикритие. Супер е, Шарут! Не лечи, че нунджакото е от наденица, а звездичките от кашкавал. Все още мисля, че това е лоша идея. Не ни ли трябва нинджа разрешително? Не. О, добре. Рекламата вече е в мрежата. Сега можем да седнем и мисиите скоро ще завалят. Провери имейла пак. Провери го преди 2 минути. Нищо. Чакай, дойде нещо. Това е мисия. Отчаяно се нуждае от твоите нинджа умения, за да спаси отвлечената си невестулка. Тя е държана от зли роботи в тъмното мазе на Кремъл в Москва. Още ли мислите, че е лоша идея? Може да поискаме $25 за подобна работа. Моля, побързай, защото проверих и са останали само 7 чифта от глупавите ти кецове. Ох, Елена. Добра е. Всичко е наред. Ще имаме мисия. За успехът трябва търпение. В бизнеса е важно да направиш добро първо впечатление. Имате ли нужда от нинджа под наем? Защо да имам нужда от нинджа? Може да ви охранява, да пази магазина. Той е майстор в прикритието. Изведнъж се появява от нищото. Не, благодаря. Ало? О-оу, току-що са продали още 2 чифта. Остават само 5. Време е за нещо по-сериозно. Нинджа под наем! Аз съм нинджа! Наймете ме! Нинджа под наем! Това ще привлече клиентите при нас. Чете нинджа услуги тук! Аз искам лимонада! Не продаваме лимонада, сър! А това... Ха!
Братленце, много добре! Ще работим заедно! Супер! Какво да ви предложим? Ще взема тези вкусни наденички. И тези звездички от кашкавал. Готин, изяде ти оръжията. Сър, нуждаете ли се от нинджа услуги? Само за долар. Добре, супер. Почистете двора ми. Съжалявам, нинджите приемат само опасни мисии. Не е проблем. Нова стратегия. Нямаш ли работа? Направи забавна онази, която получиш. Нали каза, че не ти се занимава с скучна работа? О, ще събера листата. Само, че ще го направя... Ninja Steel! Остават само три чифта. А ни трябват още 49 долара. Ти ли си Анджело, т.е. нинджата под наем? Аз съм. Супер! Ще забавляваш ли племенницата ми, докато съм на йога? Ей там, ще ти платя долар. Добре. Плащат им, за да се забавляват. Работим цял ден и имаме 46, 47, 48 долара. Беше прав, Анджело. Нинджа бизнесът е страхотен. Хей, остава само един чифт от огнехвъргача Бъни. Свършим ли с последната поръчка, ще можем да го купим. Бързо! Дошли сме да свършим работата, сър. Съжалявам, едно момче вече ви изпревари. Аха! Капанът на всеки успешен бизнес. Имитаторите. Все пак се забавлявайте. Дори и при защита. Нали Анджело е вашият дворен нинджа? Е, ще платя на по-добрия. Ей, манети! Тук има място само за един клан дворен нинджа. Да, моят клан. Това ли е твоят клан, Купър? Моят клан е по-добър от вашия. Докажи го! Трябва да полети цветята! О, малкият си го бива! Алергична атака! Съжалявам, че те провалих! Нищо не си провалил! Сега не можеш да купиш последния чифт от огнехвъргача Бъни! Да, познайте какво! С тази работа ще си купя онези кецове и после ще ги пусна в туалетната! Но какво чакате тук? Резултатът ви е равен, а ви остава една задача! Да натурите цветята! Онази тор е доста миризлива, но парите ще получи по-добрия! Продължете без мен! Отмъстете за мен! Оп! Извинявай! Това се казва качествено торене, а? Кво прави, старче? Дай ми ги! Към кецовете! Ти наистина събра пари за кецовете! Браво, Анджело! Страхотни са! О,
Чудя се дали имат и моя номер. Дори ми останаха пари да купя нещо и на специалната ми сестра. Оригинална Фиона Динкъл. О, Анджело! Беше в коша със стоки за долар. Гол! О, блести! Купил съм нещо за всеки. Лен, ти сукне хвъргача Бъни! Знаеш, че съм му фен. О, колко мило, мисля. Отивам да я пробвам! Тайната на живота е забавлението. Когато порасна, както и да си изкарвам прехраната, ще гледам да се забавлявам. Ха-ха! Яха! Нинджа стил! Изчислих, че с тези турбомодификации колата ще отскочи на 10 метра. Да опитаме с 15. Това си беше повече от 15. Което никак не е добре. Дворът на Гизър е като истинска черна дупка. Когато нещо се приземи в двора на Гизър, изчезва. Ариведерчи! Адиос! Сайонара! Аста ля виста! До скоро! Какво ще правим? Гизър никога нищо не връща. Да, преди секунди си казах същото. Това трябва да спре още сега. Мини Гран При. Привет! Съжалявам, че ви притесняваме. О, хей! Открили сте колата ми с дистанционно? Да, съсипа ми рододендроните. О, много се извинявам, сър. Няма да се повтори. Ха-ха! За това си прав, синко! Хайде, Гизър, можем да оправим нещата. Не, не можем. Щом нещо се приземи на моя територия, вече си е мое. Стойте! Но вие... не можете да докажете, че колата е ваша. Да, както и ти. А единственото, за което съм сигурен е, че сега е моя. Добър опит все пак. Приятен ви ден. Виж го! Тоест, той просто стои с колата, сякаш иска да ни провокира. Вярно, но ние ще се смеем последни. Колко време имаме? Изчислих, че имаме 35 секунди от мига, в който влезе в дома си. Супер! Е, хайде да го направим. О! Чудя се, кой ли може да е това? Чисто е, заеми позиция. Да не са досадниците от телешопинга! Защо просто не използва вратата? Ало? Има ли някой? Ало? Ало? Това включено ли е? А? Сигурно са сгрешили номера. Добре, какво не е наред вратата ми? По-добре да си взема отвертката. Уф! Анджело? Анджело? Ей, шър! Тук съм. Къде? Я виж, тук е всичко, което сме губили. Шър, не! Аз така и предположих, клони, че ще се навъртате в двора ми. Добре, заловихте ни. А сега ни пуснете долу. О, не бързай толкова, синко. Ето как ще стане цялата работа. Ще подпишете този договор и чак тогава ще ви пусна. Какво пише там? Обещавате да не влизате без позволение в двора. И да ми оставите всичко попаднало тук за вечно ползване. Дрън-дрън-дрън, което ще рече да не си го искате. О, не. Няма да подпиша нищо, докато не ни кажете какво ще правите с колата ми. Ами, ще я разглобя и... ще използвам частите и за моята стара хубавица. Така ще й дам втори живот. О, това е Speed Wheel 57! Една от първите коли, управлявани с дистанционно. Това е очевидно. Била е забранена като твърде бърза. Също така се движи с бензин. Мисля, че знам как да ни измъкна от тук. И да си върна нещата. Това старо чудо. Бързо ли? Моля те, сигурно се шегуваш. Ти не знаеш какво говориш, синко. Тази кола може да бие твоята всеки един ден от седмицата. Включително във вторник. О, така ли? Какво ще кажете да сключим облог?
Вашата кола срещу моята. Винаги и по всяко време. Освен във вторник. Слушайте, да го направим интересно. Ако аз печеля, ще си прибера всички неща обратно. Аз какво получавам? Ние ще подпишем този документ. Приемам условията по сделката. Върнахме си колата да отменим ралито. Шегуваш ли се, Шър? Ще си вземем всичко наше. Анджело, това е невъзможно. Speed Wheel 57 е твърде бърза. Нямаме никакъв шанс. Както винаги казвам, невъзможното много често е възможно. Но какво значи това? Само стегни колата, Шър. Speed Wheel 57. Опътване за купувача. И... ето те и те. Може и да се получи. Пламъци. Хубава добавка. Не можах да направя много, но поне изглежда хубаво. Ей, слабаци, готови ли сте да загубите? Повече от готови. Ралито е в два етапа. От вас се иска да сте на пистата постоянно, без преки пътища. Ясно? Ясно е! Добре, така, състезатели, по местата! Готови! Старт! Леле, ралито свърши преди да е започнало! Ха-ха-ха! Да ми ядеш гумите! Тири-тири-тири! Какъв прекрасен ден за отпускаща обиколка, а? Ха-ха! Турбобустери! Вече съм се заел, Шър! И е време да те изпарзалям! Твърде си млад, за да караш, смешник! Двоен турбобустер! До скоро! Или до невиждане! Ще опиташ как е да си на опашката? Майче, двигателят на колата ти е по-стар от мен! Маневра! Още не е свършило! Точно така! Не е свършило, синко! Кой е твоят печен дядо? Може и да няма начин да забавим колата на Гизър, обаче можем да забавим нейния шофьор. Вижте! Но какво правиш? Може ли три кекщета с карамел? Парите са под капака! Това е доста нестандартно, но щом парите са тук, за мен не е проблем. Благодаря! О, колко съм нелюбезен! Искате ли едно кекще? Добър опит! Обаче номерът ти няма да ме разсее! Но вие сте толкова напред! Сигурно, че ще спечелите! Правилно си схванал, синко! Добре, едно малко кекще няма да навреди, нали? Това е вярно! Ето, вземете си още. Е, нямам нищо против. Това се оказа дори по-вкусно от първото. Троен турбобустер. Ей! Време за финалната обиколка. О, а сега вижте какъв ще е моят танц на победата. А, ди-ду-да-ди-ру-да-ди-ти-ти-ли-у-дай. Приближаваш се до финиша! О, не! Гизър ще спечели! Колата му има повече конски сили! А нямаш вече бустери! Как,
Какво? Не! Невъзможно е! Анджело спечели! Не! Какво има на старата хубавица? Хайде, скъпа! Бързо, бързо, бързо! Ето, какво ти казах? Невъзможното много често е възможно! И обувката, и въдицата ми. Задръжте пъпеша. Е, мисля, че ме победи. Честно и почтено. А сега ме остави. А, две от три? Не мисля така. Я забрави. Добре, Анджело, сега ме осветли. Как успя? Всъщност беше много лесно. Погледнах техническата характеристика на Speed Wheel и открих слабото й място. Резервоарът побира ограничено количество бензин. О, сега разбрах! Планирал си трасето на ралито, така че бензинът му да свърши? Да, именно. О, не, пак ли? Искаш ли топката обратно? Да. Да се състезаваме? О, не! Какво е намислил Гъмбъл този път? Малкото синьо коте отново погажда номера и всява смут. Но едно е сигурно, няма да скучае. Заедно с най-добрия си приятел той иска да направи света по-добър. Време е за фантастичните приключения на Гъмбъл. Следва невероятният свят на Гъмбъл, само по Cartoon Network. Идеален план с идеален край.